Хора, сега звъннах на Криската и това, което чувате, е телефона ми отзад. Хора, между другото, дайте лайк и се абонирайте. Не знам как е звука, но ще го видим след... Палеца горе се абонирайте, ако още не сте. Ти ще ми оставиш някакви улики. Да бе, аз ще ти... Нали в момента си говорим? Добре, айде аз отивам да броя. Не, брой до 100. До 100. Хора, така. Добре, значи Кристиян почва да записва видео, а ние отиваме да се криеме. Лошото, знаете ли кое е в момента? Че... Да, Кристиян се снима. Ако чуете някакъв звук, това е защото Кристиян се снима и аз съм му се обадила и телефона ми е отзад. Между другото, палец нагоре и се абонирайте, ако още не сте. Защото... Знаете ли кое е лошо сега? Не знам къде да се скрия, но ще ви показвам. Няма да ви казвам точно къде ще се скрия, защото той ще разбере. Тук да не мога да се скрия. Не, хора, тук няма как да мога. Бързо, защото ще изтече времето на Кристиян. Той бори до 100, тъй че сега трябва да бързаме. Хрумна ми една идея къде да се скрия. Минавам. Вие ще виждате къде отивам, така че... Не, брой до 120. Да. Ами, няма така. Ама ти... Не тръгвай, още съм се скрила. Да. Добре. Хора, Кришката няма да снима, затова ние снимаме. Виждате къде се намирам. Виждате какво има тук и виждате как мога да падна. Завих от градинката натам, да знаеш. Направо. Смазах се. Мали, хора, паднах. Това заболя. Хора, трябва да се пазиме, да не дойде Криската, защото... Хора, много ме боли това нещо, затова ние тръгваме да се крием. Знаете, минах това нещо, което вие видяхте и се тръгваме ту натам. Да. Ами не знам, трябва да питам някой, трябва да спра някой да питам как се казва тази улица. Добре, до мене има река, само това мога да ти кажа. Минавам покрай река и сега трябва да намеря място къде се скрия. Хора, вие виждате къде ще хода, ама той не знае къде съм, така че това е якото. Чудя се дали ме чува. Ние минавам уличката, покрай която минах тук-що, преди да тръгна. Да. Не. Хора, не съм към казаните, ама вие виждате на къде отивам. Ето тук има това. Добре. Между другото, хора, ето вижте откъде почнахме. Аз се намирам почти там, дето почнахме. Хора, тук няма как да се скрия. Хора, тук няма как да се скрия, защото се вижда, ще ме види. Буквално тук що минах близо до градинката, само това мога да му кажа. Хора, вие знаете къде е градинката. Хора, ще се скрия ето тук. Така че ще чакам да дойде да ме намери. Покрай кой? И той каза, че е видел покрай Ели, което може би значи, че... Да. Ами намирам се до масичка. Буквално, хора, вижте, има до мене масичка. Близо до градинката. Хора, знаете ви къде е градинката? Аз ви показах току-що. Аз къде съм?
На другата улица от градинката. Железен мост! Не, хора! Може би ще трябва да се преместа. Надявам се той да не ми намери. Фак, беги! Не, тук няма как да се скрия. Тук няма как да се скрия. Хора, в момента бях и там. Не знам той къде ме вижда. Ама аз видяхте къде бях и сега къде отивам на някакво място, дето аз не знам къде съм се скрила. Ще се скрия ето тук, където живее едно момиче от втори клас. Къде си, бе? Къде си, бе? Хора, надявам се да не ме е открил. Не знам. Надявам се да не ме е открил, аз мисля да се скрия. Къде си, бе? Наближаваш ли някаква кофа? Базикаш се, лажиш ме. Не лажа. Заклей се. Към градинката съм, бе. Не. Хора, оставам си тук. Хора, мисля да не се места тук. Хора, мисля да си остана тук. Пак ако ме намери тук. Ако го видя, между другото, вижте къде съм се скрила. Значи там живее едно момиче от втори клас. Аз съм се скрила до... Ще видите какво е това нещо. Не, няма как да питаш хора, няма как. Хора, не знам се, по принцип аз докато идвах на тук, никой не ме видя, тъй че аз мога да се разхождам. Между другото, вижте къде е моето място горе и къде има друго място. Между другото, е това тук място, те се бях... Аз съм близо до мястото, до което ти бях казала, че се намирам. До една масичка. Отказва се? Да. Сега, ако мога да се върна къде тебе, ще ти дам палец нагоре, ще се абонирам за канала ти 100 пъти. Ако мога да се върна къде тебе. Не знам къде си, ама да, хора, той се отказва, не знам къде, ама да. Ами, да ти кажа честно, тук ако не се пребия пътя. Ще слизам от тук, беше хлъзгаво, беше гнусно. Дето минах. Ами, хора, той къде е градинката, аз сега трябва да се опитам да си... тук не мога да изкачам това първо, иначе. Нали се отказваш? Хора, вижте къде се намирам. А той сигурно ме търси някъде на някакви истински върва. Аз къде се намирам? Буквално тук що се изтрасах колелото, докато слезнах. Да, хора, вие виждате къде се намирам. Виждате къде е това място, на което... не знам къде е, тъй че аз мисля да отивам на това място, дето почнахме да броиме. Не знам той къде, ама аз тръгвам на място, дето почнахме да броиме, да го чакам там. Да. Аз съм вече на градинката. Айде, идвай, чакам те на градинката. Айде. Хора, той идва, аз мисля да отида на градинката, се полюшкам докато той дойде, че ми е скучно. Хора, между другото, вие видяхте как го финтирах, буквално бях на другата улица на градинката. Срещу нея. Не бях направо тук на центъра. Мен съм на градинката, бе, тук сега ще люлям, чак. Да си паркирам колелото. Хайде, чекам, че ми е скучно само на тази градинка. Бе. Бате, кри се. Аз като ти казвах, че изкачвам върлото, изкачвах върлото на моста срещу фурната. Бате, то... Хора, ето аз съм си на градинката, ето го този чичак и го чакам. Вече от поне 10 минути го чакам да дойде. Той къде е отишъл? Палец нагоре се абонирайте, ето го. Да се направя на друго видео. Оти? Не знам, мръзва ми това. Ти ще се криеш, аз ще е такова. Добре, ама първо ще пия вода. Добре, хора, той ще пие вода, затова имаме
10 минути да се чуем, ще правиме, защото той, между другото, той ще ми казва доколко ще броя, така че... Ето го там. Ето го, виждате го този чичак, ей там, дето пие вода. Аз съм, ето към е колелото, моя термос с вода. Между другото, и аз ще пия вода, ето ми го термоса. Взимал съм си термос, който го изтресох 3000 пъти. Ето го термоса, на здраве хора. Ще шуми. Ама шуми. Ето го ти чакам. Шшш. Ами, че те чуем добре, окей. Хора, в момента имаме, не знам там, той ще ми, доколко да броя? Ето го. Нещо не те разбрах. Добре. Хора, той като ми каза да боря, тогава почвам, аз ще се разхождам, ще седна, там е колелото ми. Ето го, хора, ето го. Добре, почвам да борим, хора, аз почвам си боря. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, буквално те виждам, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, и 1, и 2, и 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Готова съм! Айде давай, почвай да ми казваш, аз тим къде е колелото ми. Почвай да ми казваш къде се намираш. Не съм почнала, сега се качвам на колелото. Аз мисля да не бързам да те търся, защото... Добре, как ще се кача през този мост, бе? Аз те видях къде отиваш. Мина моста, как ще се кача покрай този мост? А сега може да те питам къде си? Какво? И? Къде се намираш? Сега няма как да те търсим от черни нагоре, бе, Крисе. Лъжеш ме. Хора, аз не бързам за никъде, въпреки че той ще се скрия. Аз не се крия. Между другото ми хрумна една идея, дали да не почне да те търся. Да, знам, он е на телефона и сега го търсим. Да! Две вали се, но добре, отивам на някъде. Между другото видях емката току-що и аз. И той каза, че ще е видял. Аз се намирам близо до Шери, бе, бате. Аз не мога да карам по-бързо. Аз се намирам близо до Шери. Как ще дойдем? Какво може да си в Дупница? Не те чувам нещо, защото карам супер бързо, ама това друго въпрос. Какъв мост, бе? Там къде е ли? Знам как да те намеря, там къде те търся. Буквално аз минах покрай тая улица, дето е моста, бе. Аз се връщам надолу, бе. Хора, но съм тъпа.
Между другото, това вече е втори рунд, аз го търся, той се крие, а предишния рунд той ме търси, ще се крие. Как така се решили, бе? Да, добре, да. Хора, действаме по план. Буквално добре, че съм живяла 4-5 години тук, че да знам добре улица. Буквално аз... нали минаваш моста, аз къде те търся? До какво? Между другото се чудя, мислех да те търся къде... Лъжеш ме, ма... Не, ти си на градинката. Бате, лъжеш ме, няма как. Няма как, аз вече съм надолу къде е моста, няма как да си там. Деба, я чак да се пребием от това. Аз в момента те търся, защото не знам къде си. В момента съм с... В момента... Буквално в момента... Сто пъти ще се пребия. Буквално преди малко минах до една река и сега те търся. Освен да питам някой човек дали те е виждал, но не знам кой да питам, то па няма кой да питам. Добре, отивам къде нас вече, не знам кой да питам. Отивам където е само уличката. Дето аз съм живяла. Отивам къде е старата ми къща. Ама къде си, бе? На центъра ли си? Беги! Буквално в момента минах. Ама на градинката ли си, бе? Ама ти не даваш никакви жокери! Не даваш жокери! Не. Ама давай жокери, както аз ти давах. Какъв ще... Видяхте хора. Хора, много е тегаво да играеш криница с колела. Много е тегаво да играеш криница с колела. Ето го, още малко ще го стигнаме. Yes, бе! Той зови, дай. Хора, видях къде съм, има тъй чутям. Буквално моето колело е по-бързо, ама карам с една ръка. Кри се. Не, пак го искам. Ето го. Yes. Буквално той не знае къде съм. Не мога. Ще се уча. Ама Кри се, аз те видях, което значи, че съм те открила. Не, кажи ми, че не съм го изгубила. Не, възика се. Не, няма как. Ами, отказвам се. Ама не мога да търсим повече. Боли ме ръката от снимане. Чудя се тук дали има някой хора да ги питам къде се намираш. Минал ли си мосто? Що?
Ма където е човек, бе? Където е човек? Хора! Знам какво да направя. Хора, yes! Сега ще го чакам. Не. От вас се отказвам. Не мога повече. Отказвам се. Айде, ти си победител. И да, хора, това беше видеото. Чао!